Здравейте, аз съм Доби, канала Доби и Теди и днешното видео, както може би се досещате от заглавието, е относно YouTube или по-специално как да създадем канал през 2020 година в YouTube, така че той да бъде разработен и да бъде по-популяризиран. Днешното видео ще говоря не само за нещата, които трябва да знаем преди да създадем един канал, но също така и за грешките, които не трябва да допускаме, и ще дам пример с някои безплатни програми, които могат да оптимизират вашите видеа, така че те да достигнат до максимално брой зрители. Преди да започна, само ще кажа, че днешното видео ще бъде разделено на три отделни части. Първата част ще бъде относно какво трябва да знаем преди да създадем канал в YouTube. Втората част е вече как да разработим канала си в YouTube, така че той да бъде по-популярен. И третата част е какво трябва да наблегнем в нашите видеа и съответно грешки, които аз съм допускала с времето и които знам, че са били голям ущърб за моя канал и за факта, че няма чак толкова последователи, имайки се предвид, че съм създавал този канал от вече година и нещо. Така че, нека да започваме. Първа точка е какво трябва да знаем преди да създадем канал в YouTube. Първото нещо, което трябва да се замислим, е нишата, в която нашия канал да бъде фокусиран. По нише имам предвид какви видеа искате да качвате във вашия канал. Дали ще бъдат скетчове, дали ще бъдат някакви лайфхакс, дали ще бъдат beauty влогове или travel vlogs или така нататък. Просто трябва да определим някаква ниша, в която ние искаме да се развиваме, някаква ниша, която смятаме, че сме най-талантливи, най-креативни и можем по някакъв начин да влезнем над останалите. Трябва да изберем ниша, която трябва да влезнем над останалите, защото не смятам, че някой от нас, а и много са малко случаите, които хора успяват да изберат ниша, която вече да не е популяризирана в YouTube. Все пак YouTube съществува повече от 15 години и ютубъри има по цял свят и е много трудно да се излезе с някаква ниша, която би била интересна на някаква част от аудиторията и която вече тя да не съществува в YouTube платформата. Избирайки ниша, трябва да се замислим това да бъде тази ниша, която ние да успеем да блеснем над останалите и с която ние можем да дадем някакво съдържание, което да бъде полезно на аудиторията и което да накара хората, които гледат вашите видеа, да ви последват в YouTube. Това беше една от големите грешки, които направих аз самата в моя канал. Аз имам всъщност три канала. Това ми е най-стария канал. Създадох го през 2016 година, но горе-долу от година и нещо качвам видеа. Моите видеа са на различна тематика, са на различни езици, някои са на български, някои са на английски и това пречи всъщност на повечето от хората да ме последват, защото някои от тях, да кажем, харесват някои от видеята, но другите, които аз съм качила в канала си, не ги интересуват и не виждат смисъл. Следват в канала ми, така че изключително е важно ви да бъдете постоянни в нишата, в която сте избрали и да качвате видеа на тази тематика. Точка 2. Когато вече имаме създаден канал, едно от най-важните неща, които трябва да знаем, е, първо, трябва да промотираме нашия канал. При промотирането на нашия канал имам предвид да използваме различни социални мрежи, чрез които ние да промотираме нашия канал. Не само да използваме нашия собствен кръг на познати, приятели, семейство и така нататък, това но те да бъдат първите последователи в нашия канал, но да използваме Facebook, Instagram, Twitter и всякакви други социални платформи, които могат да помогнат вашия YouTube канал да се разрасне. Тоест, фокусирайте се къде и как точно да промотирате вашия YouTube канал. Второто нещо, което трябва да правите във вашия YouTube канал, е да качвате редовно видеа. Като казвам качвате редовно на видеа, нямам предвид пълването на повече от 5 видеа в седмично. Въобще не. Имам предвид да качвате примерно едно видео поне на седмица, 10 дена, за да можете да привличате трафик на хора във вашия канал. Тоест, все повече хора да бъдат заинтересовани от съдържанието, което качвате и
евентуално да се абонират към вашия канал. Другото нещо, което е изключително важно, след като сте създали канал, да следите Analytics на YouTube. Това са всъщност анализите на видеята, които вижи вече сте качили, колко хора гледат, това е продължителността на гледането на всяко едно видео, което е изключително важно, но ако това ви интересува, мога да създам друго видео на тази тема. Също така страните, от които вашето видео се гледа и много други такива неща. Тези анализи ще ви помогнат ви да изградите ясна представа. Каква степен дадено видео е интересно за аудиторията, какво време отделят за гледането на това видео и могат да ви насочат какво друго видео би било подходящо за вашия канал. Тоест, ако видите, че някой тип видеа са по-гледани от други, можете да решите да се фокусирате в тези видеа. Следете YouTube Analytics и наистина те могат да ви дадат страшно много полезна информация. Другото, което е важно, след като имате канал в YouTube, е да се усъвършенстваме. Тоест, всяко следващо видео да бъде по-добро от предишното, тоест да помислим какво не е било, да следим общо взето видеята, които сме направили до този момент и да мислим как могат да се получат по-добре следващите видеа. И раздел това видео ще бъде за самите видеа. Той е доста важен раздел, защото това е причината хората да ви последват, да ви отследват, да се интересуват от вас и всичко друго. Не дали изглежда добре канала ви, дали имате добро описание на канала ви. Не. Най-важното са всъщност видеята, които качвате, на каква тематика са те. Първото най-важно нещо за видеята ви е те да имат интересен тъмнел. Тоест, това е изображението, което всички ние виждаме в YouTube, когато решаваме да кликнем от някое видео. Тоест, заглавието и тъмнела е изключително важен. Но няма да влизам в подробности. Има програма, в която е абсолютно безплатна. Казва се Canva, която много лесно може да изрязвате изображение, т.е. няма нужда от Photoshop, да слагате текст към тях, да ги оформяте и много други такива опции, които са изключително забавни и интересни и може да си играете. Е доста лесна за научаване, така че наистина ви я препоръчвам. Оставя линк в описанието на това видео, така че може да я разгледате. Друг важен компонент при видеята е плануването на видеята. Много лесно е да използвате нещо като тетрадка или което ви е удобно и да запишете различни точки. Първо да помислите какво видео искате да покажете, после да потърсите в интернет дали има видеа на тази тематика, да помислите какво съдържание ще изложите в тези видеа, така че да дадете повече информация от видеата вече, които са на тази тематика. Хубаво да избирате тематика, които не само да имате познание в тях, но и някакъв опит и също така да помислите как да ги заснемете, под какъв ъгъл и как да ги редактирате след това. Преди да почнете всъщност да ги оптимизирате в YouTube. Това може да ви помогне страшно много за подобряване на съдържанието във вашите видеа и съответно може да привлече повече хора към вашия канал, които да решат да се абонират за него. Така че наистина го препоръчвам. Мислете едно видео като един голям проект. Проект, който е съставен от много малки части. Изследвайте всяка една част от този план до крайната реализация на този план, което е всъщност качването на видеото, неговото описание и използване на хаштагове. Хаштаговете в YouTube, те са изключително важни. Има две програми, които помагат страшно много за оптимизацията на видеята. Те са безплатни, разбира се имат и някаква платена част. Те се инсталират на браузъра ви на компютъра. Първата програма се нарича TubeBuddy и в нея има най-различни функции. От сорта имате Keywords Explorer, където всъщност можете да кликнете на него и да видите дадена дума, дали е популярна в YouTube, какъв е трафика, т.е. на нагледаемост и много други неща. TubeBuddy е също полезна, не само защото може да търсите специални думи или хаштагове, които да бъдат популярни,
популярни и да видите тяхния диапазон на популярност, но също така и влезете в нечи канал или нечи видео и да видите какви хаштагове този ютубър е използвал за това определено видео. Защо това е полезно? Защото слагане на някои подобни хаштагове, вашето видео излиза като съчесет след неговото видео. Т.е. хората, които гледат него, биха изгледали и вашето видео. И ако ви имате thumbnail, който да е very competitive или много примамлив за аудиторията, даже аудиторията би могла да предпочете вас, отколкото него или нея. Друга полезна програма, която също има така наречените Analytics, е VIDIQ. И за двете програми ще оставя между другото линкове в това описание, така че ще можете да ги разгледате. И когато влезете в нея, може да видите вашите Analytics и съответно може да ви покаже до каква степен вашето видео е оптимизирано. Също така предлага хаштагове, които могат да бъдат подходящи за вашето видео и доста други опции, като SEO, Core и така нататък, които пак са дълга тематика в това видео. Но и двете програми ви помагат за оптимизирането на вашите хаштагове по начин, по който вашето видео може да излезе първо при YouTube Research или примерно да излезе в Suggested Videos по други популярни видеа, така че и това да акумулира трафик към вашия канал. За всички вас, които сега стартират вашия канал, ще ви пожелая много късмет и най-вече пение и постоянство, защото това са качествата, които трябва да имате. Основни, имам предвид, за да станете един ютубър. Освен ако сте вече много харизматични, креативни, може да помогне страшно много вашия канал да ви се разработи. Ако имате някакви въпроси относно това видео, оставете ги отдолу в коментарите. Да се радвам, ако харесвате видеото, ако е било полезно за вас. И до нови срещи! Чао!